Лятото е в разгара си и освен поток от автомобили към Гърция, се оказва, че такъв особено през почивните дни има и към вилните зони Енчеци, Главатарци, край Кърджали. Няма къде да се паркира, много са. Ситуацията около коронавируса не се е отразила на прииждащите от страната туристи, твърдят жители на Енчеци. Ако един брояч да се сложи е тук, ще ги брои колите, колко коли минават. Ето, откакто седим тук, може да са минали 100 коли. За 2 часа. Даже може да е повече. Само идват, нали, от чужди страни, които тук живеят, около страната. Значи работят там и идват. Наши селници, повечани, да. Софийски, Хаско, така. София Хаско. Да, повечето от Пловдив. Да. От Пловдив идват. От всякъде. Виждали сме от Плевен, дето идват. И тази година пак същото, както миналата година. Има ли много автомобили, които сега видяхме с хасковска регистрация, които ходят? То винаги има. Значи и миналата година имаше, и преди миналата година, защото тук има курортни места, които идват от цяла България. Явно, че местата край язовир Кърджали са притегателно място за доста хора. Не е срам, ако идват някакви чужденци, в България сме, в Евросъюза сме, пък такъв път да има на такава красота. Това е срамота, бе. В действителност единствената улица, по която трябва да минат всички, насочили се към вилните зони край язовира, а и към една от забележителностите като отробата, например, трябва да приложат доста завидни шофьорски умения, за да избегнат сериозните неравности.